Това е моето Сузуки. Пребоядисах го миналото лято. В момента останаха пребоядисани предния калник, този огледалния от другата страна елемент и резервуар. Бяха пребоядисани тази част, опашката и този капак, обаче на тях налепих карбон. Вижда се добре, много е як карбона. Просто яки гледах да го застъпвам идеално. За да бъде колкото може по-добре. Купих оригинален карбонов ауспух от Yamaha V1. Фабричен карбонов и в момента направо не се чува двигателя, иначе беше гръм и мълния, буквално. Значи, така. На междинна съм. В момента е на 59 854 км. Двигателя не е превъртан, малко зор да се превърти на мотоциклет. Така, със след светлини съм. Това е късата, а това е дългата. Двете са лед светлини и са много яки. Къса, дълга и харчат много малко. Така, мигачи. Предните останаха с стандартните диоди, с стандартните кружки. Отзад обаче сложих LED диоди. Единственото, което е недостатък, че понеже консумацията на LED диодите е много по-малка и мигат бързо, понеже релето мисли, че има изгоряла светлина. Което не е така, просто много е малка консумацията на електричество. Така. Габарита и стопа са също LED диод комбиниран. Ето. 4 вата му е консумацията. Седалките ги тапицирах преди по-малко от 1 месец. Лично аз сам ги тапицирах и са много яки. Леко са перфорирани, но тъкмо тази диагоналната перфорация отива с карбона. Сложих нов горивен филтър, защото преди той беше без горивен филтър. Буклуците правиха мизери от резервуара. Така, значи ще го запаля, да се чуе за какво става въпрос. Така, като са ми взети ръцете, така, като са ми заети ръцете е по-неудобно, не мога да натисна копчетата като хората. Това се работи супер тихо. Гася. Така. После двигателят е до 15 000 оборота, преди червена зона 13 000. Водят го до 180 км в час и със сигурност може да ги вдигне, но аз повече от 110 не съм вдигал, защото тук Търново имаме много гадни завои. Така че неща няма как да вдигна повече. Прахоляци, не съм го почистил предния калник, просто калниците много прах по тях тече. Съжалявам за той. Така, сменил съм така пълна промивка на спирачна система преден и заден кръг. Обслужил съм дисковете са добре, обслужил съм спирачните накладките. Нова спирачна течност, лично съм ги промивал.
Така, какво правих още? Когато смених ауспуха, и тук има прахоляк, като смених ауспуха, смених тая тръба цялата. Правена е нова, понеже старата беше супер зле. Направо беше ужас. Така, смених маселцето с ново, преди, не знам, около 1000 км има няма. Смених се го сам, чисто нови свещи. Те се виждат. Ангренажната верига е сменена. Майстора ми я прави вече за ангренажната верига. Не мога да се наяма сам. Двигателната верига е сменена. Също с нова. Смазвам я с специална смазка с тефлон. Сменен е сменен е задния венец. Задния. Антифриза е сменен с червен. Понеже червения държи 5 години. Ако бях взел 8, трябваше да го сменя след 8-10 месеца, защото му изтича годността тогава. Тая скоба трябва да се стигне. Това е. Мотоциклета е 44 коня, 250 кубика, разхода му е добър, 4-4,5. Пак зависи как караш. Ако караш жестоко, ще ти дигне разходи до 10, който и да е мотор или кола. Ще ти дигне разхода двойно. Значи карбона е як. Значи нов карбон, нова кожа. Задните мигачи са нови, понеже старите бяха едни грозни триъгълни. Бях ужас. Даже и светлината на това смених. Светлината на регистрационната табела. Реално консумацията е направо никаква на мотора, на електричество. Има нов акумулатор, ама хайде не ми се отваря сега. Има нов акумулатор, 22 октомври го купих миналата година. Така че, реално малко съм го карал, защото го купих, заредил го, правих 2 кръгчета до Търно. Акумулатор след това се дозареди наново и стоя цяла зима изваден от мотора. Моторът е достатъчно запазен. Това се личи боята. Какво да направя сега? Беше горещо, хубаво го боядис. Тук там има дребни дефектчета, но няма как. Отделно, плюс е, че тази боя преди да я направя, хубаво почистих основата. И няма такова, няма ръжда никъде. Почистих, където има ръждица по това съм почистил, хубаво съм направил. За да знам, че мотора бачка безпроблемно. Мотора е 6, чухте го. При студен двигател как запали. Ако не вярвате, ще включа пак. Его двигател е студен в червената зона, долната червена зона, тъй че при студен двигател има си ръчен смукач. Затова не можах да го запаля от раз. Или нямаш как да стисна смукача преди малко. Значи мотора е 6, 30 юни 96 година му е първа регистрация. Значи някой може да не повярва да вика, че бил стар мотора. Миналата година един познат си намери иш с кош, невестно син, който беше в намаслени хартии и човека се го сгуби, отих да го регистрира в КАТ. Единственият недостатък беше, че в КАТ такто вече не регистрират. И само дете се ядоса човека, иш с кош в намаслени хартии заводски. Така че е съвсем нормално човек да намери този мотор да е стоял някоя друга година в складовете, преди да е купен. Реални километри, напълно обслужен, сплатено за страховка до 1 април 2014, сплатен данък за 2013, сплатено за беше данък за страховка, платен преглед до юни 2014. С хубави гуми. Вижда се какъв огромен графир има задното. Тук мощчета не виждам където показва. Нали докъде, но голям графира, той се вижда. На задното гумите са хубави. Dunlop, само да видя къде пише. Dunlop са и двете.
Така че, предната и тяма голям грейсер. Така че, и тук го има практично. Има 3 мм поне до прага. Това мотора е в отлично състояние, отлично бачка, но трябва да го продавам заради пустата Виена, къде ще ходят и че който има желание, може да го пробва и да го вземе.